Представям ви ритуала за разваляне на магия за безбрачие. Това е част от предстоящата ми книга "Живите нишки на времето", в която ще ви запозная и представя разнообразни магически ритуали, обреди и практики. Старите лечители са казвали: дето е станало, да се отмени, дето възел е бил вързан, да се отвърже. Каквото е завързано от ръка с дума, се развързва. Каквото е пратено с мъка, с билка се отмива. Да дойде любов. Както е писано, не от хората, а от небесата. Женската съдба не бива да е мрачна и студена. Не всяка самота е избрана. Има самота, що не идва от сърце, а от дума чужда, пратена, с ревност. Понякога тя е наложена, с дума, с мисъл, с магия. Магия, направена от ревнива ръка, отхвърлена любов, жена срещу жена. Има жени, които сънуват венчилото си, ала се будят със сълзи. Този ритуал е за онази жена, която усеща, че не е сама, макар да няма до себе си подкрепа и ръка. За тази, що вярва, че някой някъде е заключил нейната любов, но тя вече е готова. Готова е да си я поиска обратно. Този ритуал служи за разваляне на магия за безбрачие. Отключва заключената любовна съдба. Развързва словесните и енергийни възли и проправя път на жената към любов, венчило, родово щастие. Кога се прави ритуалът? Намаляваща луна, за да се развали направеното, а не да се засили. Ритуалът се извършва в събота, при намаляваща луна и точно на залез. Залезът е тънкият миг между два свята, когато денът умира, а нощта още не е дошла. Това е часът на здрача, в който вратите се разтварят тихо и духът чува по-добре от плътта. Важно е да се подготвите за билките. Обайването им се прави в определени дни и часове. Препоръчителното време за бране е вторник, петък или събота. Това са дните, в които вратите между световете са отворени, в късна доба по залез или в първите часове след полунощ, когато тишината е най-дълбока на кръстопът, при извор или край стари камъни, където се събира и задържа силата. Ето ви един пример за обайване, който се шепне. Както си расло диво, зелено и чисто, така в ръцете ми влез със сила, за да развържем възела заедно. Аз ти давам дума, ти ми дай корен. Билката трябва да те познае, иначе е просто едно обикновено растение. Но ако е брана и приготвена с обич и наречена, тя ще стане твоята съюзница в развалянето. Билките, които ще се използват в този ритуал. Това е бяла комунига омайна, калоферче, босилек, пилин див черен, дафинов лист, въртига, седевче. Наричани за разваляне на магия за безбрачие. Дето дума е била казана, да се вземе. Дето възел е бил вързан, да се отвърже. Дето сянка е легнала, да се вдигне.
дето любов е спряла да потече, дето е станало да се отмени от бащина дума, от майчина кръв, да върви любовта по моя път. Да бъда венчана и обичана, както е било наредено, не от хората, а от небесата. Да се развърже възелът, да се отвърже сърцето, чуждото от мен да се разпилее, моето в мене да се върне и втече, вплете. Така да бъде. От Бога да е, от рода да е, от сърце в сърце, от дума в съдба, да бъде, да бъде, да бъде. Тази магия не е написана, тя е предадена. Не се учи, усеща се. Не се прави, преживява се. Пълният ритуал може да намерите в блога ми, който съм създала за всеки един от вас. С любов и светлина, Елеонора Недялкова.